Най-хубавият български празник, Йорданов ден. Събрали сме се над Момчиловци, близко до село Кутела. Това ми е любимият български празник, много български. И магията му е великолепна, просто е прекрасно тук, особено в Родопите. Не е както други години мега студено, но все пак водата е замръзна, имаше лед отгоре, току-що го счупихме. Има си и сняг, така че доста по-добре от миналата година, защото миналата година печеше слънце. Дадоха ми хубаво на метал. Това как бе се казва? Как? Ямурлук. Аз му казах на метал. Съдно играе World of Warcraft. Отново се събрахме да скачаме за кръста над село Момчиловци. Реката е много близко до село Кутела. За съжаление, това е последната година, в която аз ще скачам и ще се боря да хвана кръста. По традиция, мъж, след като се е оженил, може да скача до една година за кръста и след това вече само може да се топва, без да се бори. Но това по никакъв начин няма да промени този прекрасен празник за мен. Аз пак ще влизам в ледените води с момчетата от Момчиловци, просто няма да се боря за кръста. Чувството е уникално да си на такова място с такива българи, с такива хора. Всички, които скачаме за кръста тук над село Момчиловци, сме облечени в носии и просто толкова много събрани хора на едно място с носии, не мога да опиша чувството. Знам, че има и други места, където може да намерим много повече българи с носии, например на фестивала в Жеравна, Роженския събор, но тук сякаш е по-различно, магията е много по-различна. Горд съм, че съм българин. Капитане, много си хубав ще бе. А ти няма ли да скачаш? Аз не. Ти не. Защото вече имам жена. Така ли? Не. Няма, скачам малко, съм болен, пак аз съм скачал. Минус 17 градуса. Минус 17 градуса. На 7 години ми беше първия скок. Супер адреналин. Супер адреналин. Уникално е. Казаха да не ходя нагоре по реката да пикаеш, защото се отсвечало. И за препарат ли има? Кой каза, че има препарат? Кой е фърнал тук препарат? Те да елата питам нещо. Аз ще бъда най-тъпия репортер на телевизиите. Колко хора ще скачат днеска? Чакай, стой така една минута. 10 на 15. Какво знаеш за ритуала на Момчиловци, Йорданов ден? Знам го от малък. Днеска се нагледах на много интересни неща по телевизията. Малко. Малко го знам. От малък. Малко. Значи сигурно аз съм единственият човек, който успя да влезне с цървулите във водата. И сега краката съм и кочан от 15 минути. Е, смеят ми се момчета, да, те чак ми се смеят. Миналата година нямаше да скачам, най-вероятно ако сте гледали клипа, бях на антибиотик, бях много зле. Обаче като дойдох и понеже за първа година бях на Момчиловци и момчетата, аре, скочи, скочи, и аз викам, едва ма навиха и скочих. Искам да ви разкажа малко повече за традицията тук в Родопите на Йорданов ден. По обичай тук в селото след скачането за кръста се минава покрай всяка една къща. Това нещо се прави за здраве, а пък и хората си ни очакват всяка година. Това ще го правя за трета година и като човек, който не е от Родопите, ме зарежда с супер положителна емоция и просто е много, много приятно чувство. Момчетата, които са скачали за кръста, минават през всяка една къща в селото за здраве и пеят Во Йордане. Това е традиция, която се спазва от много години насам и за първи път обикалях през 2022 година в Смолян, квартал Устово, и чувството беше неописуемо. Родители го гласили, тълсуваше тебе. Много силен спомен имам в една къща при една жена, която ни чакаше цял ден и понеже часове обикаляне стигнахме много късно при нея. Като пристигнахме, тя директно се разплака и ни викаше: хайде момчета, хайде, че имам болен човек в къщата. Вярата на хората е много силна по тези празници и както обичам да казвам, стига човек да вярва, всичко става реалност.
Всички чакат с нетърпение да минеш през тяхната къща. Толкова силно вярват хората тук, че някак и аз влезнах в тази прекрасна магия. За съжаление, по моят край, град Елена, го нямаме този обичай да обикаляме по къщите на Йорданов ден, макар той да е толкова хубав. Както неведнъж съм казал в клип, хората в Родопите са много топли българи. Винаги ще ти помогнат и са хора с много чисти сърца. Хората в Родопите са сякаш 100 години назад, когато всеки е искал да помогне на комшията. Онези времена и онези хора не са изчезнали. Още ги има и те са тук в Родопите. Обикалянето в село покрай къщи отнема много време. Започнахме в 12:30 и приключихме чак в 9:30. За това време изминахме 16 км, като имате на предвид, че повечето разстояние е просто изкачване на стълби. Къщите тук в Родопите са многоетажни и докато преминем през всеки един дом минава много време. Бяхме се разделили на две групи, за да може наистина през всяка една къща в селото да минем. И когато си обикалял толкова много време, от светло до тъмно, минал си през всяка една къща в селото. Видял си толкова много хора, усетил си от тяхната добра енергия. Накрая чувстваш едно удовлетворение в себе си. Чувстваш се истински щастлив. Всяка година на Йорданов ден се събират пари за благотворителност и тази година общо с хората от селото събрахме над 5000 лева. Искам да благодаря на всички хора, които се включиха към тази благотворителност и да благодаря на хората от село, които ме допуснаха още една година да скачам за кръста. Добре, брата, топ! Чай, все едно някой е варил преди това. О, приятел, здравей! За първи път ли хващаш кръста, или? Да, за първи път скачвам, мисля, че ми е 12-та година. Та, още ли сме деца в 5-ти клас да скачвам? Деца в 5-ти клас, смятай, много жив и здрав. Живки здравки всички и да запазят традициите. Задължително. Много хубаво стана, беше добре водата, забавлявахме се, много хубав празник. Ако този клип ви е харесал, може да видите и този тук. Чао!